Какво става, хора? Аз съм Илбере, добре дошли в следващия епизод Need for Speed The Run, където днес ще минаваме другите челенджи по-нататъка. Върнах се след много дълга почивка, отново с поредиците тук и да, нека започваме с първото състезание Hard Action, ако беше не прочетох с точност. Да разгледаме колите, да видим какво ще ни съпадне, какво ще ни съпаднем и какво ще караме днеска. Тук от първите гледаме, както винаги, ние същи почти. Чува съм Мустанг ли да караме то жълтия, че имаме. Мустанг бос, той не е лош между другото. Караме са нещо мъсъл, да ви кажа честно. Затова днеска може би ще караме мъсъл от Кавин Ламбото, Lexus, Arautia, Mercedes и Nissan. Но днеска може да не сме към тях, Поршетата са тук също и останалите коли. Да, окей, нека видим какво ще караме. Добре, мисля, не знам кой Мустанг точно да взема, мисля това да взема, защото е брутален. Затова просто ще го караме него днеска. В, нали, първия такова, кажете го, първото състезание от челенджа. Да видим какъв медал ще ни се падне днеска. Да видим какво ще направим. Дали ще се справим, зависи всичко от нас. Така че, окей, започвам състезанието. Ето го, Battle Mode се казва. Трябва за време да минем състезателите, деца пред нас общо взето. Така че да го направим. Без да се притесняваме тук. Минаваме през прекепа, защото по-лесно ще го издухаме, разбира се. Получаваме и клин пас, заради това, че сме го минали за кота. Има 8 км до края на състезанието. Това ще се е дългичко обаче, но на мен това не ми пречи, разбира се. Остават още 15 секунди, а то се опитва да ма задминава, но няма да му мине номера. 10 секунди, много бързо минаха, бе, какво става, бе? Добре, окей. Даваме тук малко нитро, минаваме през този красив мост. Между другото, гледката в момента е много красива. Айде, компонент Defeated замина, получихме плюс 200 XP и да догоним следващия, именно втория, дето е за 40 секунди, да мога го издухаме за толкова. И дали ще го направим. Окей, тук виждам отново пряк път, който ми дава предимство и то кара Мустанга на Джак Рук, what the fuck. Разбирам. Добре, издухахме го, остават още 30 секунди до това той да бъде напълно заличен от състезанието. И така, минаваме отново през прекия път, защото по този начин ще спечели малко предина. И той, what the fuck, и той мина през прекия път, обаче се преобърна, защото не може да кара сигурно. И да, това беше яко между другото. Доста добре се получи това. Както и да е, добре. Още малко и ще напълно дефетнат. Пича. Айде, готово, още 200 XP получаваме заради това и ето го и последния, който трябва да догоним в момента. Да видим какво кара. 40 секунди, пак същото. Окей, 40 секунди да ги викаме. Правим го. Ето го. О, кара Audi R8, с лекота ще мина. Айде, между другото, тук нататък, уважаеми зрители, реших просто да спра да псувам, защото е супер тъпо да псувам и да, някои хора ще си кажете, най-сетне бил, ти се сети. И крайно време, просто през тази дълга почивка се промених адски долу и да, общото, това е като цяло. 10 секунди, 9, 8, 7, айде още малко и човека ще го няма. То се опитва обаче да минава, ама нещо не му минава номер, малко го избутахме, получаваме златен медал и кой като нас. Минаваме състезанието, леко ни отчука на колата, но важното е, че се справихме Gold медал. Отчукана имам предвид, малко капака е леш, ама ще се оправи. Какво да се прави? Така, окей. 200 XP за златния медал получаваме, драги зрители. 765 XP за цялото състезание, добре бе. Още 500. Айде 250 за никакви ресети, идеални сме. Добре, мисля да продължавам напред с следващото състезание. Така, сега тук малко ще се поизчакаме отново. Това следващото, какво ще карам, не знам. Сега ще видим. Oncoming се казва това нещо. Добре. Така, Audi-та, BMW, тук са по-малко колите обаче. Lexus има. Добре, мисля да взема Lexus, защото ми се кара.
така че нека го тунинговаме, да му сложим най-бруталния червен цвят. Тук цветовете в тази игра са ненормални. Така че тургаме тоя червено с черно и да започваме състезанието на име Uncomming. Да видим тук какъв златен, дали какъв медал ще ни се падне. Дали златен, дали платинум, ще видим. Всичко зависи от нас в момента, така че изчакваме да зареди играта. Окей, почваме. Той кара любимото ми Галардо, между другото, любимия ми тунинг, това жълто-черното, дед го карахме по редицата, май в началото на канала още. Си спомням, много го карам това ламбо и до ден днешен, като искам да превърта отново играта, постоянно не го карам. В смисъл, много добра работа върши това ламбо, хора. Не съм много добра кола. Наистина, буквално много може да ви помогне и да, това го избутах леко там в матинелата. Съжалявам, пича, ама просто трябва да завърши това състезание. Извиняй, просто трябва, налаги се, съжалявам. Окей, остават 8 км и да се надяваме, че няма да се потрошим. Лексуса звучи уникално, между другото. Тук леко завойче има. Спестихме бая нитро, между другото. То изчезна на мапа, защото го избутахме малко и... Той пича се заби гадно в мантинелата, ама живот. Трябваше да наби спирачките, за да ме избегне, ама не успя. Нищо, явно не е имал бързи рефлекси човека. Това да се прави лошо. 6 км до целта. Това е много малко, в смисъл, това много бързо мина това състезание. Зато пак тук получаваме мисове, работи. Карат на срещата, защото съм луд. Знам. Не, просто всъщност на срещото да карам самия път към това, дето там, дето ходиме. Така че, да. 4 км остават още. Доста бе. Така че, да, пускаме малко нитро тук. Не знам дали това ма настига, дали не ма настига. Не се знае какво прави. Ма най-добре да не ма настига, да се стои зад мене. Да се завърши състезанието като нормален човек. Само да внимавам и да не се блъскам, защото от време на време карам на срещото, защото се налага все пак. Като в моята лента има коли. Нормално да отивам да ги избегна в насрещното. И да карам по трибата също. Тъй, 1 км, много бързо това мина... Много бързо мина това състезание, честно, аз просто не го усетих. Наистина не го усетих толкова много. Окей. Даваме нермисове тук пак, спираме нитро, издухваме нитрото. Его и финала, да видим дали ще вземем всяк златен медал или платинум. Май ще е златен, хора. Да, златен ще. И браво бе, справихме се. Супер, взехме златен медал, финиш. Много сме добре. Gold медал, найс. Найс, това много ми хареса. Окей. 200 XP за златното медалче. Много добре. 555 XP в цялото състезание. 500 XP Perfect Run. Тук 250 отново за ресетите, то това е ясно. Окей, продължаваме напред да видим каква ще е следващата кола, която ще караме. Дано да е нещо яко. Ама зависи от мен и да ще се избера. Така, казва се Lure the Waker. Добре, хубаво. Така, имаме BMW-та, Chevrolet, Фордове и Lotus, Mazda 1, McLaren 1, Mercedes, Nissan, Pontiac, Porsche, Renault, Shelby-та, Subaru-та, Toyota, Volkswagen. Те зато и... Тук са по-малко колите, затова се чуя кола да взема. BMW-то ли? Някакво Camaro ли? Някакъв Ford ли? Ай, мой това! Да пробваме Ford GT-то да видим какво ще направим с него, защото не съм го карал в тази игра толкова много, затова ще го тествам в момента да видим как ще се справим в състезанието на име Lure the Waker. Не мога да говоря правилно на английски още. Уча го! За сега го знам на 30 на 100, така че ще справя. Още малко. Добре. Тъй,
продължаваме. Това е тайм челендж. Трябва да минаваме чекпоинти обзето и да ни гони полицията. Ето и нея. Чикагската полиция ни гони. Дето в етапа на Чикаго карахме полицейска кола от Чикаго, защото трябваше да избягаме от мафията, иначе щяха да ни изгърбят много стабилно. Сигурно щяха да ми срежат топките някъде и... някакво такива глупости. Има някакви глупости! Окей, спирам. Добре. Окей, минаваме единия чекпоинт. Тоест два минахме до момента, аз единия дори не го отразих. Нищо да поне втория го отразихме. Така, тук има доста блокади, ще караме по зигзаг тук, за да мога ги избегнем. Да не се бъскаме в тях, защото ще стане колата на леш отпреди. Ще направим на... да не казвам на какво. Няма нужда да казвам. Така, 12 секунди, 40 секунди отново до четвърти чекпоинт. Окей, това ще е много малко състезание, като гледам. 2 км има едва. Това е адски малко и е много красив Чикаго, когато в тази игра е ден. При него готино е. Харесваме. Така че да. Окей. Даваме тук един мощен завой. Оп. Айде. Четвърти чекпоинт. Добре. Roadblock Dodge. Добре, много добре. Тази полиция направо страшна, бе. Ето така пак на зигзаг караме, защото заради полицията, ама в дърън състезанието карахме на зигзаг, защото хеликоптера ни стреляше отгоре. Тъй че да, тук вече отиваме на влаковите релси и се прибиваме, голд медал получаваме. Много добре се представих тук отново. Супер, така. И 200 XP получаваме. Охо, 1345 XP, браво на мене, бе! Много добре, напред към 19 левел. Да видим дали ще го стигнем, то с прослава 19 левел. Нека видим и следващото състезание, което ни очаква в момента. А то ще е... сега ще разберем. Така, казва се... what the fuck? Не го прочетох, мамка му. Окей. Много бързо дадох ентера. Добре. Я го направим. Един тоник на този Nissan. О, масло сив цвят, знаете ли? Или бял. Май то ще. Ще е в сиво! GTR Spec V Showdown. Така се казва предпоследното състезание от този челендж. Чикагския челендж, уважаеми зрители. Хубав челендж, ама нищо не е по-добро с снежния и от Лас Вегас. Така че започваме и да видим как ще ги минем тези 10 км имаме да минаваме. Ще си покараме бая, получаваме тук драфтинг, то обаче дава нитро до мене. И си попля печа долу, бързо го раздава. Добре, тия ги тук го минах там с лекота и то също. Айде и тоя и гоним първия в момента. Получаваме тук много XP, защото ги минаваме като нормални. И както виждаме хората, тук има адски много трафик, защото си пак хората си карат и се прибират в Чикаго. Нормално. О, да, щеш да е яко, ако в дърън между другото бяха добавили още повече трафик, смисъл да стане като реалния живот. Щеш да е много хубаво или принципно всяка Need for Speed можеше да добавят много трафик, за да може да стане още по-интересно, щеш да е идеално. Ама те не го добавят, защото може би ако го добавят и по този начин играта ще крашва повече, може би. Така си го обяснявам поне аз, да. Защото може би се натоварва по този начин и... да. Може и да е от това, не знам. Както и да е. Пък старите нъвсата, както знаете, няма много трафик, защото все пак турят много трафик и играта ще крашне. Ще не мога повече да го издържа това. Ще крашна. И да, както и да е. Кога станаха 3 км, аз тук разговорих.
Добре, ние ремис получаваме тук. Пак гледам. Тъмън да съберем малко нитро, само да не ме настигнат тези изверци, да избягваме от колите, да не вземем да се блъснем. И чичката ме настигна, бе. И мамицата му. Сега ще го настигнем, хора. Няма да се притесняте. Добре, че това заби спирачките. То са малко отиди към стената. Мама я избегна. Не знам кое е станало. Трябваше да видим предната камера, да видим кое е станало, ама света, трябва да завършим състезанието. Като нормалните хора, уважаеми зрители, да, точно така. Нормалните хора, ето, получаваме отново златен медал. И... О, шит, рестартираме златния медал. Точно преди да прекуся финала и ми даде силвър, т.е. сребърен. Не ме устроил сребърния медал, вие знаете много добре да харесвам сребърния медал. Но нищо. Нищо, случва се. Такова е. Окей. Няма нищо. Да ходим тук, получаваме си експито. Не видях точно колко получих, както и да е, защото се заблях. И отиваме към това. Към последното състезание на челендж, да видим как се казва. А именно Street Legal. Тоест легално състезание, така да се каже, и единствената, която ще караме е Volkswagen с тунинг като на дракон, зелен дракон. Тунинга не е лош, между другото, кефи ме, така, отново чакаме да зареди и дано този път вземем златен или платинум. Не искам сребърен, защото сребърен не ме настроя въобще. Затова чакаме в момента и да видим какво ще направим това състезание. Сигурно пак ще е супер малко. 100% съм сигурен, че ще е супер малко. Но тук зарежда по-бавно. Колкото предния път. И май ще караме по нощ. Да, знаех си. О, майко! Имаме зелени стопове и зелени такова фарове отпреди. Майко, това е брутално, между другото. Не е лошо. И отдолу лампите над регистрационния номер светят зелено. Мале. Само нитрото трябваше да бъде отсветено зелено и ще стане топ на тази кола направо. Че инжин гърлъсах спирката сега. Как ще спира автобуса утре в 6 часа сутринта в Чикаго, не се знае, ама да. Окей, някакъв пич с Nissan ме задминава в момента. Май наистина много малко това състезание, 4 км. Не са малко. Окей, както и да е. Малко, какво да правим. Чакай! О, той кара много яко BMW, между другото. Също като нашия Volkswagen, обаче стоповете му ще са зелени отзад. Тук е малко странно. Nissan ли кара то? Май пак е със същия тунинг като нас. Май Nissan кара, като гледам. Май да. Не да го настигнем. Да, Nissan кара. Значи има тук две коли, които са като моят тунинг. И аз съм третата. Тъй ли? Много добре, много добре. Чакай бе, печко направи бе, типа е. То третия рокия Nissan R32 направо го смаза и отпреди и аз отзад допълнително. Ужас. Нямах избор, трябваше да го не джунгърля съм, защото трябваше да мина по някакъв начин. Тото 5 пътя не беше много голям. Кога ще свърши? Кога свърши това състезание? Бе, стига бе, то с Subaru се опитвам да задминя, ама не му се получи номера. Нищо де, окей, ето го и финиша и драги зрители, в момента си минахме и този челендж от поредицата на челенджите в Need for Speed Run. Platinum медал получаваме, доста добре сме се справили, значи. Окей, тунинг е брутален, 300 XP за Platinum медала. 500 XP за цялото състезание, Perfect Run 500 отново получаваме тук и 250 отново за ресетите. Много добре, така даваме Continue и да видим какви медали сме взели, какво не сме взели. Май бяха 3 златни, да точно така, 3 златни, 1 сребър, 1 платинум. Бива се, не мога да се оплача. Много добре се представихме тук.
изключение на предпоследното състезание. И искам да ви кажа, че за сега това ще е за този епизод. Очаквайте следващия. И до тогава ще гледате Payback там следващия епизод, докато направя тоя тук на следващия челендж. И да, това бях аз и ОБГ, ще се видим в следващия епизод и епизоди. Абонирайте се към банката, дайте лайк, коментар, бих се радвал много. Аз бях и ОБГ и чао!